Коста хора, аз съм Speed Gamer и ние ще снимаме в Ender God. И тук ще го напише. И преди малко прав съм и събъгнал и спрях да снимам. Стана ми на 8 FPS, не знам защо така става. Много гадно. Тръхна ми целият FPS. Сега аз тук не знам какво ще правя да скажем и аз не. Искам да бе на Wordnet да не знам. Вой, Ларк, фокуса, чай, фокуса ще скачам. Вой, в Ender God има някакъв такова пъхче мощното лек. Лек маняк. Да, има. Аз видим това ликиране тук там. Някаква смешно. То ска да го гледам, ще му скъса. Аз скачам. Да му еба майката, да му еба. What the fuck? Сървъра лаги като не. Може би. И не може. Да му еба майката. Ще му еба майката. Бягай като куче. Отсоми. Вей, боксам, човек, боксам. Коме гледаш? Ще фърлим тия скайсики. Отиваме на страна да отворим един кейс, бе, батко. Няма лошо. Не така гледаме, е малко бавен. Но аз не мисля така. Дано да ми се падне нещо тъпо. Аре бе, майка ти. От тия банти работи. Те поебани от Бен Джонсън в водата велик. То много хубаво ми се падна, бе. Направо ми идва да се грам. Ама искам да скоча на ларка по съдълма. Дали мога да личи тук шмат? Чакай, как беше това, да метри. Някой... Майко! Идвам тук, идвам, бац. Сега ще умра като куш. Важното е... че съм като гангстер, ец. Добре, сега ще ми... Сега ще ма... Аллах екбар! Аллах екбар! Бойето дигна с това е лек. Това как го бия бах ти уя. Ти сега ще ма бам на 100%. Бойто с как му налагам.
Преди малко някакъв тъп мод ма бамна с студен 5.5 ника, че съм флайвал. Пък аз седа на лард да паша. Бах тъпите. Този го дропна. Тъп си. Бей, майка ти. И ще ми граници двама ли ме спи. Трипено ли ми трябва тя кучки? Ядам дега, бац. Ядам дега. Кой е? Не. То ще делег баш жалко. Жалка. И сега можеш си фиксни сета. Михес. Аз ще бягам като куче пък. Да тепна. Лехнахме. Няма лошо. И да, хора, това ще е клипа. Ай, чао.